Сезоните и времето. Сезоните и времето. Това са сезоните. Това са сезоните. Пролет, лято, Пролет, лято, есен и зима. есен и зима. Лятото е горещо. Лятото е горещо. През лятото слънцето грее. През лятото слънцето грее. През лятото ние с удоволствие се разхождаме. През лятото ние с удоволствие се разхождаме. Зимата е студена. Зимата е студена. През зимата вали сняг или дъжд. През зимата вали сняг или дъжд. През зимата обичаме да стоим вкъщи. През зимата обичаме да стоим вкъщи. Студено е. Студено е. Вали дъжд. Вали дъжд. Духа вятър. Духа вятър. Топло е. Топло е. Слънчево е. Слънчево е. Ясно е. Ясно е. Какво е времето днес? Какво е времето днес? Днес е студено. Днес е студено. Днес е топло. Днес е топло. Това са сезоните. Това са сезоните. Пролет, лято, есен Пролет, и лято, зима. есен и зима.